Не. Това вече звучи супер реалистично и въобще не можеш да ме убедиш, че не е истина. Нали си чувал, че искат да спрат плащането в брой, за това си има причина? Чакай, нека да познае. Сигурно искат да ни поробят, да ни изтребят. До известна степен е вид робство, да, защото всичко ще бъде дигитално. Банката ще има достъп до сметките ни и в един момент всъщност ще ни ограничи и ние няма да имаме достъп до парите си. Сигурно има и още. Има, да. Ще стане като по времето на COVID. Ще има локдаун. Ще ни затворят по къщите. В крайен случай ще ни затворят по кварталите. Идеята е уж всичко да е в полза на климата, но не съвсем. Стой. Чакай да ти обясня. Конспиративната теория за дигиталното или цифровото робство твърди, че парите ни постепенно ще изчезват, ако плащаме само с карта. За всяка транзакция ще има такса и така, ако в началото на деня имаме 50 лева и платим продукти за 30, 20 лева от нашите пари ще са изчезнали. Твърди се още, че после ще спрат да ни дават достъп до собствените ни пари, ако не се държим правилно. Накрая ще ни забранят да излизаме от дома си или квартала си, по модела пак на локдауните от началото на пандемията. Постепенно ще ни превърнат в роби, но дигитални. Какви обаче са фактите? Цифровата валута на Централната банка в дадена държава е дигитална форма на съответната валута. Вместо да печата пари, Централната банка емитира електронни монети или сметки, обезпечени от правителството. Този проект функционира само в няколко държави по целия свят. В България дори няма план за дигитална валута. А как се стига от безкасови плащания през дигитална валута до локдаун режим? Конспиративната теория за дигиталното робство предполага, че световният елит, знаете за кого говорим, не е нещо ново за конспирациите, които обсъждаме, иска да ни пороби. Вече направиха опит с COVID, а сега просто ще го вкарат в употреба за новите си цели. Да, заради борбата с климатичните промени. Ще ни забранят да се движим надалеч, ще ни забранят да си ползваме колите. Уж заради климата, както вече правят в Оксфорд. Нищо такова не се е случило в Оксфорд. Става дума за съвсем различна концепция. Тази за 15-минутните градове. 15-минутните градове са градоустройствена идея в полза на хората. Целта е всеки човек в съответния град да може да стигне до всичко, от което се нуждае. Училище, магазин, болница, парк. Само в рамките на 15 минути пеша, с колело или с градски транспорт. Идеята е да се ограничи движението с автомобили и съответно въглеродните емисии. Нищо от това обаче не е задължително, а и все още е на етап тестване в градовете, които изобщо са започнали работа по проекта. В социалните мрежи обаче активно се разпространява дезинформацията, че този план е свързан с връщане на локдауните. Няколко видеа показват предполагаеми метални огради и входове с лицево разпознаване, за които се твърди, че са от места, на които е въведен планът за 15-минутния град. Всъщност те са компилация от различни видеа, някои от които са от антиковид мерките в Китай по време на пандемията. Според друга теория, в Оксфорд от 2024 година ще е нужно разрешително, ако искате да излизате от квартала си. Всъщност тази дезинформация е смесица от два съвсем различни плана на общината в английския град. Единият е новият план за ограничаване на трафика в града, който ще влезе в тестова фаза през 2024 година, а другият е планът за преминаване към концепцията за 15-минутен град до 2040 година. Планът за филтриране на трафика трябва да облегчи движението по 6 конкретни пътни артерии в Оксфорд в пиковите часове. Автобусите, такситата, велосипедите и ходенето пеша не са част от това ограничение. Гражданите ще могат да кандидатстват за разрешително, което ще им позволи да се движат с автомобил по въпросните улици по 100 дни годишно. Всички обаче ще могат да достигат до която точка в града пожелаят по всяко време. Просто трябва да използват други маршрути. Нищо от това не е свързано с планове за климатичен или какъвто и да е друг локдаун. Ами парите? Да кажем, че локдаун няма да има, но теорията за парите звучи като нещо, което съвсем спокойно може да се случи. Всички пари да са дигитални. Аз лично предпочитам да имам избор, защото вече ми се е случвало да ми откраднат пари от банковата сметка. Плашат ме примери като Нигерия, където по-голямата част от валутата вече е дигитална. Вярно е, че в Нигерия има такава практика. Вярно е, че хората там могат да теглят само по $45 на ден, а след тази сума имат по 5% такса. Идеята на това обаче е да се подпомогнат хората в тази държава, да се насърчи икономиката, да се насърчат международните обмени. Проблемите на стандартната валута карат хората да търсят решения в криптовалути.
В държава, в която 200 милиона население, половината нямат банкови сметки, това кара правителството всъщност да създаде тази дигитална валута. За сега обаче не е ясно дали това работи. Както в Нигерия, така и в много други страни, много хора нямат достъп до финансови услуги. Само в САЩ през 2020 година 5% от възрастните нямат банкова сметка. Вместо това използват скъпи алтернативни услуги, като парични преводи, заеми до заплата и услуги за осребряване на чекове. Така наречените централизирани дигитални валути са свързани с съответната централна банка на всяка държава. Целта е да се осигури на предприятията и потребителите неприкосновеност на личния живот, възможност за прехвърляне, удобство, достъпност и финансова сигурност. Цифровите пари биха могли също така да намалят разходите за поддръжка, които изисква една сложна финансова система, да намалят разходите за транзакции между различни валути и да предоставят на тези, които по-настоящем използват алтернативни методи за парични преводи, по-евтини възможности. Идеята на централизираната дигитална валута е също така да намали рисковете, свързани с използването на цифрови валути или криптовалути в сегашния им вид. Стойността на криптовалутите постоянно варира. Те могат да са опасна и дори фатална инвестиция за хора без финансови знания. Няма никакви индикации, че потенциалното въвеждане на подобна система ще бъде обвързано с външен контрол над нечии лични финанси. Както и сега. Мнозина от нас разполагат с банкови сметки и финансовата институция, която сме избрали, не ни спира да теглим или харчим парите си, както пожелаем. Добре, но ме притеснява и друго. Говори се за въвеждане на изисквания за най-различни цифрови лични данни, от които после да зависи животът ни. Като в Естония. Там всичко е дигитално вече. Да, точно така. Всъщност в Естония от години всичко е дигитално и това е единственият начин, по който хората общуват с институциите, ползват различни услуги и дори гласуват. И в това няма нищо лошо. Това на практика ги улеснява. Представи си как вместо да се редиш по опашки, вкъщи подготвяш документите, които са ти необходими, вместо да чакаш някъде на място. Може дори да се ожениш от вкъщи, така да се каже, подготвяйки документите предварително. Да, и аз бих избегнала опашките, честно казано. В крайна сметка света върви напред и вече повечето неща са онлайн. Може би пък е вид удобство. Така е. А вие, ако искате да ви обясним за още конспиративни теории и митове, харесайте страницата на FactCheck.bg във Facebook, последвайте ни в Instagram, Twitter, LinkedIn и TikTok. А за още видеа като това, абонирайте се за канала на FactCheck.bg в YouTube и цъкнете камбанката. Чао!